Организатор на светски събития в страната и моден дизайнер, съвсем скоро той е изпълнител. Вашите аплодисменти за него. Това е да те награждават на твоята песен. Аплодисменти за Красимир Недялков. Много съм изненадан, благодаря ти, страшно много съм изненадан. Искам да кажа няколко неща на всички вас. Моята най-голяма мечта е била да пея. 79-та година, аз съм от Бургас, между другото, малко по-късно заживях във Варна, така се случи. Последната година живея в София. От 79-та година аз имам